абсолютно се влюби в поста либеро и до ден днешен тази любов продължава. Здравейте, аз съм Теодор Салпаров, вие слушате Първо темпо. Днешният ни гост беше повече от 15 години един от лидерите на националния отбор на България, а в началото на 2020 изигра последния си двубой с националния екип. Безспорен майстор на своя пост, той спечели множество титли и медали, включително 3 пъти Шампионската лига с отбора на Зенит Казан и 3 бронзови медала с националния отбор. Дами и господа, Теодор Салпаров. На първо място искам да ви благодаря, че приехте поканата да участвате в нашия подкаст. Надявам се, че вие и всичките ви близки сте здрави в тези не особено приятни времена. Бих искал да започна с следния въпрос. Вие практически бяхте второто либеро в националния отбор, след въвеждането на поста в любимия ни спорт, след Даниел Пеев. Как стана така всъщност, че в началото на кариерата ви започнахте да играете като либеро и кога и защо беше взето това решение? Играех до младша, втора нападател. Тогава все още либерото не съществуваше и когато го пуснаха, точно вече бях старша първа, моят треньор така каза, че вижда в мен едно много добро либеро за бъдеще и каза, че би му помогнал в професионалната ми кариера. Разбира се, аз не бях много очарован от тази идея, нормално е, но в крайна сметка осъзнавах, че аз съм по-нисък от другите, физически има доста момчета, които са по-добре от мене и пробвах да играя на поста либеро и в последствие ми хареса и след една индивидуална награда с младежки национален отбор за една европейска квалификация в Словакия за най-добро либеро. Там вече абсолютно се влюби в поста либеро и до ден днешен тази любов продължава. А мислили ли сте някога какъв би бил волейболния ви път, ако през края на 90-те не беше въведен този пост? Нямаше да го има, тъй като виждаме волейбол в момента на какво ниво е, говоря чисто физически и колко разписатели, така че сигурно нямаше да продължа или нямаше да играя на толкова високо ниво. Какво според вас е основното, което се промени всъщност във волейбола за последните 20 години и как успяхте вие да се адаптирате към тези промени, за да поддържате толкова постоянно равнище? Определено от година на година физически, тактически, скоростта на топката и най-вече психологията. Това е волейбол, който с големи темпове се развива и това е разликата примерно преди 20 години. Самия пост на либерото как еволюира през това време и всъщност кое е основното качество, което в момента трябва да притежава едно либеро, за да бъде на възможно най-високото равнище? Поста вече стана един от най-важните, докато от началото така беше, да кажем, лежерно се гледаше на него, но сега, както и във футбола, виждате, че един вратар може да направи с спасяванията си голяма разлика в даден двубой, така и едно либеро в момента вече се обръща страшно внимание на поста либеро и смятам, че това е един голям плюс за самата игра, когато се вкара този пост, защото по-атрактивно, когато топката се задържа в игра и определено е по-добре един нисък човек, който има технически умение да посреща и се защитава, отколкото един човек, който е 2 метра и нагоре. А в този контекст, кой според вас е най-доброто либеро в момента и защо? В момента със сигурност Жени Гребенников така се откроява. Една идея повече от другите момчета и определено това негото е супер талант от Господ му е дал. Усета му към топката, предвиждането и четенето на играта му е заближителна защита. Спомняте ли си кога за първи път облякохте националната фланелка и съответно кога това се случи за първи път пък в официален двубой? В официален двубой 2003 година на матча във Варна срещу Сърбия Световна лига. 2 решаващи матча за нас, защото тогава се играше Световна лига петък и събота по 2 матча. От огромно значение беше за нашия отбор за класирането за финали, след като от доста години не бяхме играли в лигата. Това ни беше първото участие след връщането ни, там след 12 години или колко. И помня, че точно Даниел Пеев имаше проблем с травма и трябваше да играе за най-отговорните матча срещу олимпийския шампион Сърбия. Там така ми тръгна в студиоша кариерата, тъй като и двата матча ги изиграх на много високо ниво. Даже и аз самия не очаквах, че мога да играя толкова силно, защото не забравяме, че това все пак е дебют на едно младо момче, което е на 20 години. Много трудно мога да излезеш и да играеш на такова ниво срещу такъв сериозен противник. Но така ми е било описано, благодаря на Господ, от тогава до днес съм изненадена част от националния отбор.
Да припомним, може би за слушателите, към този момент това е все пак действащи олимпийски шампион. Блестяха да страшно много звезди в този отбор, като братята Гърбич, Войвич, Джува Местер, Милкович в точно разцвета на годините си. Право биец беше физически. Така че по имената мога да прецените за какъв отбор стана въпрос. А кой е най-емоционалният ви момент като национал? Дали е някой от спечелените медали или може би казването тази година? Те са много емоционални. Аз имах и късмета да мина през няколко поколения и да се умея да изпитам тия емоции, които са трудно обясними. Тя емоцията е преди всичко, когато в България пред пълна зала, дали в двореца на спорт, в Варна или в Арена, а не хората запеят химна, ти направо настръхваш, това те носи. Разбираш, чисто като резултат, това са и трите медала с национален отбор и двете олимпиади. Тия емоции рядко се изпитват. Имате 3 спечелени шампионски лиги като играч на Зенит Казан. Какъв е начинът всъщност, по който Владимир Алекно успява да бъде толкова успешен като треньор? Какво е по-различното, което прави той в сравнение с други треньори? Чисто по-различно, то няма някаква разлика, особено в тренировъчния процес. Те нещата толкова са напредани, че плюс-минус горе-долу ни топ отборите работят еднакво, говоря като тренировъчен процес и подготовка към мачовете и анализиране. Но тук вече голямата роля на Алекно е, че всички момчета изпитват респект и авторитет към него. И му се чува думата, а същевременно се умява да направи страхотен колектив, защото това са 14 различни характери и то играч е на топ ниво. Трябва с някой да съобразяваш. Един трябва да го побутнеш, другия да го оставиш. Има просто той чисто психологически големи умения точно да води топ отбор. Големия ви син, Георги, тренира в Левски. Кой е най-ценният съвет, който сте му дали или предстои да му дадете с оглед вашия толкова дългогодишен вече опит? Сега на първо време тия години аз съм му казал, че трябва да е голям работохолик. Това е основата, за да постигаш големи резултати с много труд в залата. И разбира се, това, което му се казва от треньорите в тия години е най-важно, за да може чисто технически да се изгради, защото физически е много лесно да се изгради човек, отколкото технически. Когато пропуснеш А и Б в волейбола, е много трудно после да го наваксаш, когато станеш на 21-2-3 години. Така че това е основата, но аз смятам, че там работят на правилния път с Андрея с треньора ми италянец, който знаете какви деца е направил, като Дженели, Филипо Ланца, Нели, да не изброявам всичките, разбира се. Смятам, че там това е заслуга на него, на Добри, разбира се, на Мая и на Вадо за това, което правят. Така че там само може да се надгражда със сигурност. Благодаря ви отново, че приехте поканата да бъдете гост в нашия подкаст Първо темпо и се надявам, че тази неприятна криза, на която сме свидетели в момента, ще отмине по-бързо и отново ще може да се наслаждаваме на волейбол, включително и с ваше участие. И аз благодаря. Дай Боже, разбира се, по-бързо да се умеем да пребориме този ужасен вирус и наистина да си минем към нормалното ежедневие всички. Благодаря на слушателите, че ни слушаха отново и се надявам, че ще го направят следващия път. Чао! Чао!